На 8 август Междурегионалната обществена организация Съюз на доброволците в Донбас отбеляза тържествено 140 години от указа на император Александър II за участието на офицерите в оставка в доброволческото движение на Балканите. В Москва и в Санкт-Петербург се проведоха тържествени мероприятия, посветени на историческото събитие, дало мощен тласък на развитието на доброволческото движение в Русия и на Балканите. Преди 140 години император Александър II, виждайки тежкото положение на братските православни народи на Балканите, мачкани от Османската империя, издава указ, съгласно който на офицерите, временно излезли в отпуска, се разрешава да се отправят като доброволци на Балканите. Това е предизвикало цял поток от доброволци. Според различни данни, като доброволци на Балканите са отишли да воюват между 7 и 8 хиляди души. Указът на императорът е дал основа на мощно доброволческо движение, чийто скелет се е състоял от руски офицери и казаци. Историческата приемственост на поколенията, единство в борбата против общия враг, неравнодушие към чуждата беда, воинската дружба и добрата воля са основите на доброволческото движение. Същността на този указ е в това, че Александър II разрешава на действащите руски офицери да отидат в отпуск, временно ги изважда от щат и им разрешава да отидат на Балканите и там да защитават своите братя. Нямало е никаква сложна политическа игра в това решение, защото в онези времена е било достатъчно царят да вземе решение и войските да бъдат изпратени. Но именно патриотичната нагласа, отговорността пред братята, които е трябвало да защитят, са били много по-високи и царят е разбрал тази отговорност и че това решение е трябвало да бъде прието. За нас то символизира факта, че доброволчеството не е откъснато нито от държавната дейност, нито от историческото развитие на страната като цяло. Затова този указ е своеобразна точка на отчитане на доброволческите движения във връзка с системните държавни интереси. Съюзът на доброволците в Донбас проведе тържествен сбор на доброволци в няколко града. В мероприятията участваха представители на ветерански и военно-патриотични организации. В Москва те се събраха пред паметника на императора Александър II до храмът Христос Спасител. Събралите се поднесоха цветя пред паметника на императора, известен у нас като цар-освободител. Състоя се и среща на ветераните от доброволчески организации. На доброволците в Донбас бяха връчени наградни знаци. За идеята за основната цел да се отбележи денят на издаването на указа на император Александър II със сбор на доброволци разказва Михаил Верин, заместник ръководител на Съюза на доброволците в Донбас. Основната цел е да напомним на хората за това, че във всички времена е голяма чест да се защитава отечеството. В този случай ние говорим за руските офицери, които преди 140 години те не са тръгнали по заповед, а са отишли като доброволци. Трябва да съхраним тази традиция. Нашият съюз на доброволците в Донбас е показал и ще показва. Всички знаят това, че този съюз е организиран именно от доброволци, от доброволческото движение. Тук говорим за това, че по принцип се е случило същото. Тук присъстват и кадрови офицери, които са оставили въоръжените сили и са тръгнали като доброволци. Тук има и обикновени граждани, които в крайна сметка са отишли да защитават руския свят. Ние всички искаме да предотвратим голямата беда за нашата държава и изобщо за руския свят. Затова за нас е много важно. Важни са духовните връзки, православни. За нас е много важно, че заедно с нас са и обикновени хора, обикновени граждани, които станаха герои по неволя и сега са тук с нас.